Добър ден, уважаеми зрители. Вие сте с прогнозата за времето на Българската национална телевизия. И днес ще се задържи по-студено от обичайното за средата на април. Максималните температури ще са между 9 и 15 градуса, в столицата около 9. Ще е предимно облачно, на много места с валежи от дъжд, по-значителни в Западна България, докато в североизточните райони ще остане почти без валежи. Ще духа слаб в Източна България до умерен вятър от изток-югоизток. Облачно на много места с валежи ще е времето и през нощта, и през утрешния ден. Минималните температури сутринта ще са между 4 и 9 градуса, а максималните ще са предимно между 10 и 15, в южните райони до 17 градуса. Ще духа слаб в Дунавската равнина до умерен вятър от изток-североизток. При вечер валежите ще се усилят и през нощта срещу понеделник на места в Западна България и в западните райони на Горнотракийската низина валежите ще са значителни. Облачно и с валежи ще е времето и в планините, като над 1500 метра ще вали сняг. През нощта срещу понеделник и на места в масивите от Западна България валежите ще са значителни. Ще духа умерен, досилен юг-югозападен вятър. Максималните температури в курортите ще са от 4 до 8 градуса. Опасността от лавини в планините остава повишена.